24-та минута след 3 по Шлагер радио, а по-късно и нашите зрители по телевизия Делта ще имат възможност да гледат този разговор. В студиото вече да ви представя режисьора Славчо Николов, който всъщност е режисьор на първата премиера за този творчески сезон на Държавна опера Русе. Това е, може би, една от най-играните опери и до ден днешен Севилския бръснар на Русини, само че адаптирана за деца. Добре дошъл! Добре заварили! Честит първи учебен ден на децата, на нашата потенциална публика, на хората, за които работим в момента. В много подходящ ден съм те поканила, въпреки че премиерата е в сряда, именно в първия учебен ден. Защо направи този спектакъл? Ти си го направил преди колко години? Преди 5 години. Преди 5 години. Да. Откъде дойде тази идея Севилския бръснар, адаптирана точно за деца? Идеята ми дойде, че трябва да се поработи за младата публика, за хората, които досега не са ходили на опера. Да ги запознаем. Да бъде прехода да бъде много постепенен. От една по-малка форма, по-разбираема, да се мине към по-голяма. Да не се стресира. Да се еволира, да. Отличен опит, ще го кажа. Така ли? За първи път в четвърти клас ме заведаха на Княз Сигур на опера от училище. На Бородин. Да, и щях си прирежа парите. Но... Да, не е лошо, в смисъл, грабна ма тогава нещо, но казах, от това по-скучно нещо няма. И децата излизат с тая презумпция, като ги заведат на опера и спектакъл, да, директно в дълбоката вода да се пуснат. А всичко е процес, всъщност. Абсолютно. Трябва да ги... Да, това си е възпитание. Това се възпитава в семейството, в училище, в културния институт. Това е мисията на тези културни институти, да се възпитава публика. А как върви подготовката? Идваш от репетиция сега? Интензивно. Интензивно. Обикновено режисьорите винаги са недоволни. Ето, това е работа. Това е работата. Добре, актуален ли е сюжетът на Севилския бръснар към днешна дата? И, аз мисля, че винаги този образ е актуален. Това заглавие е актуално, тъй като... Защо? Това е голямата тема за любовта, за двама млади, които се влюбват, си харесват и се влюбват един в друг, и други, които им пречат, и най-вече Фигуро, който се опитва да извади някаква. Аз засилвам, смисъл, темата ми в спектакъла е за човека, който манипулира, да, и този, който използва нашата слабост. И дори да покажа на децата, че някой път не всеки, който ти се пише за приятел, ти е приятел истински, а трябва малко да го отсееш във времето. Много, много полезна е темата за децата, които са все още наивни и приемат като чиста монета. Пък, както казваш ти, Фигаро живее все още сред нас. Той е сред, абсолютно, той е сред нас. Трябва да можем да разпознаем тези, леко, които такова, се опитват да ни манипулират. Да, възпитателно, да. Защото не всеки, който се пише за голям приятел, в обща линия, че приятелите са много малко. Това, което искам да кажа и на нашите слушатели, и на нашите зрители, че за този спектакъл ти заедно с целия постановъчен екип сте номинирани за Кристална лира на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Това наистина е едно сериозно признание. Защо според вас имаше интерес именно към тази постановка да бъде номинирана? Според мен това, което може би е направило впечатление, това е формата. Това е, че нещо уж класически спектакъл, пък ти го представиш като модерно, дори леко като мюзикъл върви, защото имат говорни диалози и с пеене. Така, да, че... Аз имах такъв въпрос. По принцип Севилския бръснар е твърде дълга опера, но как я адаптирахте вие за деца? И там има едни речитативи, които не са толкова, как да кажа, лесно смилаеми
Така, да. По-деликатно да се изразя. Ами, да, то просто стилът е такъв. Италианската комична опера, буф операта си е така. Да. Тя е пеене с речитатив, пеене с речитатив. Така се редува, така е формата. Mm-hmm. В Германия, примерно, е Зигшпил, но там пък и говорни диалози, както и опера комик във Франция. Да. Също пеене с говор. Позволих си да направя такова, да поредактирам, в смисъл, заглавието, но не самия композитор. В смисъл, mm-hmm. не съм пипнал, но... А текста нота, на Бумърше? На текста е взето от оригинал, от Бумърше, да. От същия текст, от който пък либертиста на, да. На Русини е взел текста. Така че то си е симбиоза между едното и другото, между театралния mm-hmm. спектакъл, постановката и оперния. Аз ти предлагам сега да пуснем някои кратки изпълнения, части от Севилския бръснар, за да добият представа и нашите слушатели, че това е много добре позната музика и всички са я чували и тя е много достъпна всъщност. Да. Не знам защо се говори, че операта е някакво елитно изкуство, което едва ли не е достъпно за малко хора, а пък после ще говорим и за идеята ти не само деца да пустят този спектакъл, а хора, които не са достатъчно запознати все още с оперното изкуство, а искат да са по-нати с него. Да. Така че, както ти казах, в началото съм избрала да чуем каватината на Фигаро. Може би най-известното нещо от операта. Спектакълът с нея започва. Да. Че кой е в ролята на Фигаро? Аз знам де, но... Александър да кажа... Крунев и Георги Димитров. Разбрах, че Александър Крунев се става татко. Александър Баранов. Баранов. Да, Баранов, да, да, граф, да. Граф Омавива. Грешката е моя, да, но няма грешка, че ще чуем каватината на Фигаро, това е сигурно. Да. Сега. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта с най-голям интерес и удоволствие ви представям режисера Славчо Николов, който поставя на русинска сцена първата премиера за новия творчески сезон на Държавна опера Русе, Севилския бръснар, адаптирана за деца, и точно по тая тема си говорим днес с него. А защо избрахте точно Русини като музика и сюжет, за да привлечете децата в операта? Защото... Това ли е най-подходящото? Един от композиторите, който е много подходящ за това. Отделно всяка една ария си е емблематична, тя е знакова ария и цялото пък е толкова лека музиката, че е лесно възприем, че да, както, да. Примерно, както Моцарт също или други. Така лека няма. Влиза бързо, то е шлагерно, то трябва да ти прозвучи отвътре. И като излезеш от спектакла да си пееш. Аз си мислих, че тази опера е много продължителна за деца, но вие сте я посъкратили, както стана ясно. Да, около час и 15 часа и 20 минути. Малко се удължава спектакълът. Да. Като джем сешън върви, някои път децата подават, защото те търсят, актьорите търсят контакт с децата, говорят с децата и някои път става... Скъсява се дистанцията, така ли? Да, това е целта на спектакъл, да скъсим дистанцията. А децата не могат да не са шумни, това как се отразява на един спектакъл? Аз обожавам децата да са шумни, а ако актьорите са ги грабнали, те са шумни, защото внимават в спектакъла и подсказват или нещо коментират самите актьори. Тогава това е най-голямото удоволствие за режисьора, да децата да са шумни, да са в спектакъла. Да. Аз, доколкото разбирам, идеята за този спектакъл е да привлечете не само децата, но и хора, които искат да опознаят операта. Да. Има много такива хора, които, съжаление, не са възпитани в традицията да ходят на опера, да я познават. Имаше едни години, в които се слушаше по-различна музика и цяло едно поколение израсна с нея, за съжаление. Тоест, ние нямаме добре възпитана за публика за залите. Оперни, симфонични... Да, за съжаление, симфонични... така, процес е възпитаването на публиката. Да. И това трябва с малки стъпки да се върви. Наистина, на спектакъла под заглавието е за първи път на опера. Не е само за деца, това са и хора, които примерно могат да имат деца, но и те не са ходили на опера. Хубаво има, е, че... има някакъв страх в публиката, като се каже опера, ох, аз това не го разбирам. Целта е да се давите, не хапат вътре. И е на български, да, операта, да, на български, а не на италиански. Да. Което е прекрасно, ще се разбира, има всичко и текст разбира, да, между самите номера, да. В който се разказва сюжета. Сега аз разбирам, че
ако може да минем на ти в да, този разговор. Да. За първи път поставяш тази опера в Стара Загора. А как намираш русенския екип, с който работиш? Предизвикателство беше да работя с русенски екип, тъй като до сега за първи път идвам да работя в Русе, но толкова подадени ръце и толкова го подкрепа, като гостуваш режисьор, не съм имал друга. Наистина с ръка на сърцето го казвам, че това е така. Просто от технически служби, през актьори до администрация и директор, каквото съм поискал, всичко ми се... Казваш, прекрасен екип да. Има Държавна опера Русе. А как намираш нивото на музикантите, на солистите? Там говорим за високо нивото. Всичките солисти, оркестъра, хора, балета. Целият екип на русинската опера е много добър. Дали ще можем на изуст сега, ако да не те затрудня, да представим солистите, които ще участват на премиерата? Да, на премиерата Живот и здраве, солистичния състав, да кажем, като цяло. Да, солистичния състав. Значи Фигаро ще бъде Александър Крунев, а другия Фигаро това е Георги Димитров. Да. Графа Алмавива е Александър Баранов и професор Николай Моцов от Софийската музикална академия, който си русенец и е солист на операта. Да. Розина, това са Теодора Чукурска и Глория Кънева. Доктор Бартоло е Стоян Стоянджов, Дон Базилио е доена на басите в този репертуар. Пламен Бейков. И аз се разсеях малко. Сега предстои да чуем точно Ария на клеветата на Дон Базилио. Да. И ще продължим нашия разговор още малко, който ще те представя по-отблизо теб на нашите слушатели. И да. Нека сега да чуем тази, мога да кажа, смешна. Тя е много смешна, операта. Много е забавна. Действително, аз присъствах на част от репетицията преди няколко дни и много се забавлявах. Смях се от сърце. Надявам се и децата да се смеят, а и тези русенци, които за първи път ще отидат в залата да гледат опера. А Сивилския бръснар продължава да е една от най-играните опери по света и не остарява с времето. Здравейте! Аз съм Орлин Анастасов. Слушайте Шлагер радио, Русенското радио. Това беше арията на Дон Базилио, арията на клеветата от операта Сивилския бръснар. При мен в студиото е Славчо Николов, режисьор на спектакъла, с който Русенска държавна опера ще открие новия си творчески сезон. Една опера, адаптирана за деца, а и за хора, които искат да опознаят оперното изкуство. Като чух сега тази ария на клеветата, сетих да те попитам за балетния състав. Имаме попълнение от балета в спектакъла. Те си имат роли с имена, които са си от пиесата на Бомарше и от операта на Росини. Това е Берта. Тя се изпълнява от Ирена Барбукова и от Детелина Кремакова. И двама персонажа, още е Вел и Лъженец. Това са момчетата Михил Дамянов, Христо Добрев и Диан Добрев. Така че те са с функция, те ще олицетворят клеветата в тази ария на клеветата. И на лицата ще им бъде още по-интересно. Да. Защото... Нека да се запознаете с балета, че има и такова звено в операта. Да. Че балет има... Но и ще бъде унагледено всичко от текста. Да, и това имам предвид. Да. Ти самия в детството си 15 години си пял в хора на пловдивските момчета. Да кажем, че си от Пловдив, един град, който аз... много обичам и моите слушатели знаят защо. Аз неведнъж съм споделяла, че там съм завършила музикалната академия за музикално и танцово изкуство. Там ли си запознат в този хор ли с музиката, с театъра? Да, оттам тръгна всичко. Преди първи клас. А ти сам ли се искаш да се запишеш или майка ти и баща ти? Дойдоха и напрослушаха в детската градина и там ме одобриха. Тогава на майка ме питаха, задаха въпрос там. Колежки, комши, какви връзки сме се използвали да го запишат, защото това беше много представителен хор. Да. И още и пътуваха в Западна Европа. И продължава да съществува този хор. Съществува си, така че абсолютно случайно съдбата ме вкара в от тези хубави случайности, които предопределят пътя ти на практика. Да. Нали?
После обаче завършваш консерваторията в София, оперно пеене, гласът ти е баритон. Отново една така връзка правя с тембъра на моя инструмент на челото. Той е най-близък до мъжки, баритона. Нормалният беше да. Мъжки глас, това е баритон. Но защо не продължи да пееш? Избра да се занимаваш с режисура. Аз мислих да паралелно, успоредно да върват двете неща. Mm-hmm. Да... Мислих си режисура с с пеене. Не един певец е и режисьор. Да, да, да. И какво стана? Не знам, грабна ме режисурата. Не ми се пее. Занемари пеенето. Отведнъж, не ми се пее. От 3 месеца си заместник директор на Старозагорската опера. Как ти се отдава административната работа? По-тру... Нещо, за което не си учил по-тру... специално. По-трудно, отколкото режисурата, дори и пеенето. Ами, аз съм полеви играч, аз обичам да съм на терен, на сцената, около хората, да... Mm-hmm. Малко така да имам кабинет, да имам компютър, малко ми е... Странно. Да, но mm-hmm. няма как. Екип сме с Огнян Драганов и той ме покани за тази, на този пост и нямаш как да откаже. Трябва да работим за развитието на операта. Не само в Стара Загора, но и в операта и като цяло да. В България. Нашия любим млад диригент Димитър Косев е член на екипа на също и на Старозагорска да, опера. Се познавам. Да, явно нещата се случват при вас в Стара Загора и в Русе също. Ами, все надявам се, че и повече. Екипа тук е много добър, който Иван Кривчев го е събрал. Мисля, че посоката е вярна и се надявам възможно най-бързо да операта да тръгне нагоре. Mm-hmm. На същото положение, аз когато бях и в Стара Загора, дори и в Пловдив, като бях на работа, оперите бяха затънали, но с една добра политика и добър екип става. Нещата се оправят. Както има един mm-hmm. лав в театралните среди, кой има да? Ли тумба, има спектакъл. Така че, uh-huh. ако има една хубава атмосфера в самата опера, то ще тръгне неминуемо. Просто е въпрос на време, трябва да се изкарат няколко месеца, които са критични. А какво още трябва да направим, за да върнем младите хора в залата? Ето ти правиш тази опера за деца. Какво трябва да се направи, за да се приобщят хората към тези вечни стойности, които са класическата музика, операта, те са непреходни? Трябва да се работи в тази посока. Трябва да се с някакви не по-неконвенционални форми да се работи. Нещо по-различно. Леко да ги направиш, защото вече стандарта е такъв, че те са свикнали на много глизоти. Публиката имаш предвид, да. Така че ти трябва пък нещо друго да ги провокираш. Не знам дали толкова трябва да се залага на шоу елемента, за да привлечеш публика. Не става просто за шоу, за просто неконвенционално. Да усети, примерно, по етрапото mm-hmm. сцената. Защото театър. Много хора казват, аз тази музика не я разбирам. А всъщност музиката не се разбира, тя се чувства, абсолютно. Усеща се. Да. И човек трябва да се даде шанса да го направи. Първата крачка е най-трудна. Да. Това е, че трябва да се пристраши човек да влезе в водата, трябва да се намокри. Нека да повторим в сряда 19 от 19 часа Държавна опера Русе с първата премиера за този сезон на операта Съюзския бръснар от Русини, адаптирана за деца и за хора, които искат да опознаят операта. Представих ви режисьора на постановката Славчо Николов, а ще завършим с ария, изпълнена от великата Мария Калас. Арията на Розина. На добър час желая и ти благодаря за този разговор. Бързвам да завършим това интервю, защото ти имаш репетиция точно след 10 минути и време да стигнеш до операта. Още веднъж ти благодаря. Благодаря, аз благодаря и заповядайте на премиерата. Цялата русинска публика е канена на премиерата. Аз съм Светлин Русев, слушайте Шлагер радио, Русинското радио.